разъснение, приятели. Уважаеми почитата си на Шрила Прабхупада и на нашите духовни учители. И така, раждането на чудесното дете изпълнило с голяма радост цялата къща на Шачимата. Тя и Джаганат Мишра не можели да откъснат очи от прекрасното лице на Бога и сърцата им се топяли във вълни от щастие. Шри Вишварупа, най-големият им син, не се отдалечавал от кривачето. Той много искал да държи бебето. Накрая му разрешили и Вишварупа, само още малко момче, нежно взел Нимай в ръцете си. Той го гледал с нескрита наслада. Върховният Бог, вместилището на цялото трансцендентално щастие. Приятелите и роднините не се разотивали, обграждайки Нимай с любов и загриженост. Брамените продължавали да повтарят имената на Вишну, за да го предпазят от всички неблагоприятни неща. Ако момчето се разплачало, жените пеели имената на Кришна, за да го утешат. Невидимите полубогове наблюдавали тази щастлива картина и решили да се пошегуват с бавачките за обикарящи Нимай. Подозрителни фигури, подобни на сенки, проблясвали зад прозорците и изчезвали в храсите. Тук има крадци! Жените се развикали и в къщата настъпила суматоха. Брамените започнали да викат силно «Нарасимха! Нарасимха!», а всички останали започнали да рецитират защитни мантри и да обикалят цялата къща. Всички ясно усещали нечие присъствие, но не откривали никого. Откъм прозорците се чуло тревожното «Хванете ги! Хванете ги! Кръци!», а другите продължавали да обикалят къщата в кръг и да повтарят непрекъснато «Нарасимха! Нарасимха!». Никой не разбирал, че това са полубоговете, дошли да видят бебето. Един брамана, който знаел как да отблъска духове и призраци, заплашил кръците в кавички. Имате късмет, че сте дошли днес, когато имаме такъв празник. В противен случай щяхте да научите за великата сила на Бог Нарасимхадев. Останали невидими, полубоговете се смеяли помежду си. Всичко изглеждало наред. Самата природа била благосклонна към детето. Гладно, то постоянно плачело и колкото да се старала, Шачимата не можела да го нахрани. Нима и не искала да сучи мляко. Разтревожен, Джаганат Мишра повикал в къщата лекари от цяла Навадвип. Може би момчето е болно и не може да се храни. Лекарите давали различни съвети, но нищо не помагало. Тогава Джаганат Мишра и Шачимата повикали Адвайта Ачария, който бил известен в цялата околност с огромните си духовни познания, с надеждата, че ще помогне на новородения Нимай. Адвайта Ачария започнал да размишлява. Нимай е съвършен предан и затова никога няма да приеме нещо, което преди това не е било с любов и преданост предложено на Бог Кришна. Тоест, Нимай ще еде само прасадам, храна предложена на Бога. Майката на Шачи нямала духовно посвещение и затова кармата й не можела да се смята за осветена. Да, Нимай не е приемала в устата си и плаче, изисквайки от родителите си незабавно да поправят положението. Адвайта Ачария е незабавно извършил Агнихотра, огнен ритуал, посвещавайки майката Шачи и Джаганат Мишра в повтарянето на Хари Кришна Махамантра. Ритуалът бил извършен и Шачимата се приближила до сина си. Нимай, доволен, хванал зърното в устата си и започнал да случи усърдно, а когато се наситил, заспал в скута на майка си. Цяла Навадвипа въздъхнала с облегчение. О! На осмия ден Шачимата извършила Ашта Калай, като нахранила всички деца в селото с 8 вида дал, ястие от бобови растения. А на следващия ден бил празникът Наваратри и цялото село радостно пеело святите имена. Чудесният син на Шачимата растял ден след ден като изгряваща луна. Майка му с любов нанасила ярко жълт тилак на челото му. Момчето размахвало ръчички и кръчета във всички посоки, както правят бебетата, и изведнъж се усмихнало сладко, разкривайки мира и спокойствието, които царели в него. Джаганат Мишра и Шачимата не сваляли очи от сина си. Всеки ден Шачимата разтривала Нимай с ароматно масло и куркума. С голяма майчина любов тя целувала нежните му буски. Кой е по-благословен и по-щастлив във вселената от тази жена?
Така изминала първия месец. Сега Шачи Матан можела да остави за кратко любимия си син, за да отиде при Ганга, заедно с другите жени, за да се изкъпи. Къпенето било съпровождано с пеене и възгласи. Шачи Матан се поклонила на Ганга Деви, почела богинята Шащи, която била покровителка на децата, и след като приключила с всички ритуали, се върнала у дома. Следвайки обичая, тя поканила в дома си приятелките си от квартала и ги почерпила с ориз, банани, раздала ярко червен прах, ядки и листа бетел. Всички били много доволни. На раздяла жените благодарили на Шачимата и благословили Немай. Много скоро обаче трябвало да се върнат. Силният плач на Немай се чувал по цялата улица. Съседите се опитвали да успокоят детето, но Немай плача повече от всякога. Не им оставало нищо друго, освен да започнат да пеят «Хари, хари!» на висок глас, за да пляска с ръце, и веднага усмивка озарила лицето на Бога, красиво като луната. Така, още като бебе, Немай вдъхновявал хората да възпяват святите имена на Кришна. Скоро святото име започнало да се пее деланощно в къщата на Шачимата. Жените от квартала и момичетата от селото забравили за делата си, идвали при Немай по три пъти на ден. «Хари Бол, позволи ми да те видя, нека да те видя!» Те пеели Хари Кришна, а Немай ги дарявал с неописуемо блаженство, което нараствало със всеки изминат ден. Момчето вече излизало от люлката си. Щом всички напускали стаята и го оставили за малко сам, той веднага разпръсква зърно и разлива мляко, масло и кисело мляко по пода, каквото имало наблизо. Когато чуял приближаването на стъпките на майка си, Немай бързо се качвал в леглото си и започва да плаче силно. Шачимата нежно успокоявала сина си, пеела святите имена на Кришна и го люлеяла в скута си. Но когато забелязала ужасната бъркотия в стаята, тя замълчала от изумление. Кой е разхвърлил ориз, пшеница и грах? Защо са счупени съдовете с извара и мляко? Помислила си тя. Съседите и роднините също изпаднали в пълно недоумение, кой би могъл да направи такова нещо. В къщата имало само едно 4-месечно бебе. Тъй като все още не можели да открият виновника, всички смятали, че в къщата сигурно са дошли демони и духове и само защитните мантри спасили Немай от злото. Ядосани, че не могат да му направят нищо, духовете се разпръснали и разбили всичко наоколо, а после изчезнали. Джагнат Мишра бил озадачен от подобни инциденти. Решавайки, че всичко е по волята на всемогъщия, той не се опитал да си ги обясни. Понякога Немай е плачел, а миг по-късно се смеял весело. Когато Шачимата го слагала в скута си, той е случил от гърдите или опирал носете си на гърдите и докато си играел. Понякога Шачимата хващала сина си за нозете и го люлеяла, а тогава той е приличал на златна птица, понесена от вятъра. Понякога Немай отварял широко очите си и се усмихвал сладко, излъчвайки струи и нектар. Очарователният му нос приличал на папагалски клюн, а гладките му кръгли бузи сияли от здраве. Като бебе Немай често удивлявал родителите си, но поради голямата си любов, те не го разпознали като върховната божествена личност. Детските лудори на Немай напомняли тези на малки Кришна във Вриндавана, но Шачимата и Джагнат Миша се грижили за момчето като за обикновено дете. Когато Немай започна малко по малко да ходи, в къщата си появили следи от стъпки, обозначени със знаците на Бог Вишну. Погледни, Шачи, тези следи ясно показват знаме, раковина, тризъбец, диск и риба. Джагнат Миша възкликнал в пълно недоумение. Откъде са се появили в нашата къща? Той бил толкова изумен, че не помислил за сина си, който спял спокойно в кривачето. Веднъж преди това Немай вече беше показал божествени знаци по стъпалата си, когато за първи път се преобърнал по корем, но родителите му не помнили това. Със сълзи в очите и замрели сърца, те са съзрецавали следите по пода. Изпълнени с възторжено благоговение, дамата се поклонили. Най-сетне ще се освободим от нови раждания, Джагнат Мишра каза на жена си.
Моля те, слушай, шачимата, скотви хубав сада кори с ги. Утре сутринта ще изкъпе нашето домашно божество Шри Дамодара Шила с пете дара на майката крава. Мляко, кисело мляко, ги, кравешка урина и тор. Вярвам, че това е нашия Дамодара, който се разхожда из къщата, оставяйки навсякъде седи от нозете си и звъни с звънчетата. Никога ли не си чувала този нежен звън? Джагнат Мишра и Шачимата щастиви служили на домашния алтар, а малкият Нимай, когато били забравили за известно време, се събудил и се играл с кърчетата си. Тогава той извикал. Майка му го взела на ръце и усмихвайки се ласкаво започнала да го кърми. Възхищавайки се на нежното му личице и докато галена с длан пухкавите му силни кърчета, случайно погледнала меките розови стъпала. О, Боже, какво е това? Шашимата веднага извикала мъжа си и му показала нежните кръчета на Нимай, който в това време спокойно случил мляко. По тях имало тези божествени знаци. Джагнат Мишра се зарадвал и побързал да каже на Ниламбара Чакраварти. Той бил велик астролог и знанията му нямали граници. По времето на Кришна той се казвал Гарга Ачария и по молба на Васудева съставил хороскоп и дал имената на двамата му малки синове Кришна и Баларам. Сега Ниламбара Чакраварти слушал своя зет и се усмихвал. Когато синът ти се роди, знаех, че това е необикновено дете, казал той. Всички звезди говореха за него. Дори и сега виждам по тялото на Нимай всички признаци на велика личност. Не само стъпалата му, но и дланите му са белязани със знаците на Бог Нараяна. Той ще зарее света с любов към Бога и всички негови роднини след смъртта му ще отидат в духовната обител. Мисля, че е време да дадем име на момчето. Нека да организираме истинско пиршество, достойно за вашия син. Свикайте браманите заедно с съпругите им и дайте щедра милостиня. Това е много благоприятен ден. Знайте, че в бъдеще вашия син ще подкрепя и покровителства целия свят. Затова името му е Вишвамбара. Радостният Джагнат Мишра се върна при жена си. Те започнали да се подготвят за празника, като поканили в дома си учените брамани. Там се събрали Ниламбара Чакраварти, приятели на семейството, почетни жени, като самата Лакшми, облечени в блестящи златни и сребърни сарита. Всички тъкмо разговаряли за това какво име да дадат на детето. Това момче е най-малкото в семейството, рекла една от жените, и затова Нимай е най-подходящото име за него. Но тогава се изказали учените брамани заедно с Ниламбара Чакраварти. Просперитетът се е върнал на земята. По същия начин в древни времена Бог Нараяна поддържа Вселената по време на голямото опустошение. И затова името на момчето е Вишвамбара, поддръжник на Вселената. Хороскопът му също потвърждава това. Вишвамбара е светилото на семейството, а името Нимай ще бъде второто му име. Даването на името се провело в най-благоприятния момент при най-добро разположение на звездите. Рецитирали се Бхагават Гита и Шимат Бхагаватам, както и ведическите химни, изпълнявани от святите брамани. Междувременно Шачимата приготвила изискани ястия, а Джагнат Мишра започнал да раздава щедра милостиня на браманите. Гостите били много доволни и щастливи и благословили момчето под звъна на камбани и звучението на раковини. Навсякъде се носил мирис на тамян, подправки и пречистено масло. Пред малкия Вишвамбара на кръгъл поднос били поставени за избор ориз, книги, монети, злато и сребро. Шри Джагнат Мишра настанил по-добре момчето си и казал ласково: «Скъпи мой, вземи всичко, което ти е най-приятно». И синът на Сачи Деви, върховният бог, протегнал ръце към Шимат Бхагаватам. Той със труд вдигнал голямата книга и я придърпал към гърдите си. Жените и останалите гости гръмко възхвалявали Бога. Всички били изумени и си казали помежду си, че Вишвамбара ще бъде велик учен. Други пророкували, че той ще надмине най-издигнатите вайшнави с необичайно задълбочение тълкование на свещените писания. Слънчето вече залязвало, осветявайки оконосите с мека червеникава светлина.
В природата царява вечерна тишина и спокойствие. Леко освежаващ бриз от реката и мелодично пеене на Хари Кришна Махамантра от къщата на Джагнат Мишра. Джагнат Мишра и Шачи Мата се чувствали най-щастливите на света. Дошло време Нимай да си ляга и Шачи Мата изляза с него на двора. Луна, луна, побързай да се появиш на небето. Тя люлеяла сина си. Защо не искаш да осветиш земята? Ще измием тъмните ти петна и ще украсим с теб челото на Нимай. Ела при моя скъп Нимай, моето прекрасно златно момче. Нека спре да плаче и да заспи. Но не, сине мой, твоят плач е по-сладък от нектар за мен. Виж, баща ти носи банани и кондензирано мляко. О, мое непослушно дете, затвори очички и заспи. Лицето ти е като златен лотос, а очите ти са като две листенца на червен лотос. Сега полузатворените ти очи са като пчели, които се потапят в океан от мед, който излъчва сладкото ти лотосово лице. Шачи Мата приготвила леглото, покрила го с меко памучно одяло и внимателно положила Нимай. Какво ще се случи по-нататък, ще научим при нашата следваща среща. Шри Чайтанья Махапрабху ки джай, Шри Прабхупада ки джай, Гаура Парамананда, Хари Хари Хари.